Здравейте, това е втори урок от серията за програмиране на C++. Тук ще се запознаем с всичко основно, което трябва да знаете за променливите, тяхната декларация, употреба и обхват в програмата ни. Всеки път, когато ще използвате променлива във вашите програми, вие ще записате информация в паметта на компютъра ви. Като за начало няма да влизам много дълбоко в обясненията си, но вие можете да си представите паметта на компютъра си като гъста мрежа от празни кутийки, които чакат да бъдат напълнени с информация. След като тази кутийка бъде напълнена, информацията, която тя съдържа, може да бъде използвана многократно, също така може да бъде променена или просто изтритана. Това е главната причина да се наричат по този начин променливите. Те могат да съдържат информация, която се съхранява само единствено по време на изпълнението на програмата. След това цялата информация бива директно изтребвана автоматично. Друго нещо, което е много важно да запомните, е, че променливите могат да съдържат различни типове информация. За момента ще се ограничим с използването само на един тип integer. Това е числов тип, който може да съдържа само цели числа, като има определени граници, за които ще говорим в следващия урок. След като вече в общи линии знаете за какво използват променливите, мисля, че време е да започнем към същинската част. Самата декларация на една променлива се осъществява по този начин. Int, което означава integer, т.е. цяло число, и името на променливата. Първото нещо, което трябва да се напише, е типът на самата променлива. В случая, който казах, е integer. След това се прескача място и се декорира името на самата променлива. В тази случай тя е val. Тук е моментът да спомена, че имената на променливите не трябва да започват с долна черта или с число. Винаги първият символ от името трябва да бъде буква, без значение дали тя е главна или не. Също така, в имената на променливите не могат да бъдат добавени знаци или празни пространства, т.е. примерно ето такова или нещо ето такова. Друго нещо, което е много важно да запомните, е, че има определени думи, които са запазени от самия език. Те се наричат ключови думи и не могат да се използват като имена на променлива, като char, class, continue, default, delete, do, double и така нататък. Ще напиша списък с тях в сайта ни. Също така избягвайте употребата на тези ключови думи, за да не се сблъскате с най-различни купови грешки и после чуете защо програмата ви не работи правилно. Както сами може да се досетите, в една програма едва ли ще има само една променлива. Ето заради това езикът C++ ни предоставя две различни възможности за декларация на променливи. Когато две или повече променливи са от един и същи тип, те могат да бъдат записани на един ред, като се отделят с запетая. Тоест, примерно искаме да наберем още 2-3 променливи. Пишеме променлива 2, променлива 3 и променлива 4. Разбира се, те могат да бъдат декорирани по обикновения начин, т.е. променлива 2, integer, променлива 3. Наистина е много важно да запомните, че само единствено променливите, които са от един и същи тип, могат да се декорират на един ред, както демонстрирах преди малко. На всеки останал случай се използва втория метод, като отделяте на нов ред. Нека да покажем как стои променливата в програмата ни. Сега ще си вмъкнем нещата от миналия урок. Пишеме include iStream, вмъкваме си библиотеката unit namespace std
integer main, това е главната функция на програмата. И сега ще декорираме променлива. И така ще кръстиме. Декларираме първата ни променлива в нашата втора програма. Декорирането на локални променливи функциите като цяло не е задължително оставане отгоре. Просто това е една добра практика, която е хубаво да спазвате, за да държите всичко чисто и подредено, без да се обърквате. А просто е важно всяка променлива да бъде декорирана някъде и чак след това тя да бъде използвана за различни операции. Все пак се нуждаете от това ваша променлива да бъде достъпна всякъде във вашата програма. Можете да я декорирате над integer main. Какво имам предвид? Имам предвид, че може да напишете променлива и да я използвате всяка една функция, която сте си направили. Няма нужда да бъде тук. Ама ние ще използваме така в момента. Просто изнасите декларацията преди главната функция, точно под дефинирането на библиотеките и namespace. В момента тази глобална променлива може да бъде използвана от всяка една част от вашата програма. Няма значение дали ще се използвате в една функция или в две. Тя може да бъде променена от всяка една точка. Най-просто казано, това са основните неща, които трябва да знаете за променливите и за работата с тях. В следващия урок ще запознаем с типове данни и с някои други подробности, свързани с тях. Надявам се да съм ви бил полезен, малко или много. И ако имате някакви въпроси, пишете в форума ни. Там ще ви отговоря. Ако имате предложение или нещо друго да кажете, някаква критика или съвет, може да пишете в форума, ще ви отговоря. И това надявам се да сте разбрали поне нещо от урока. Това е Джон.